защо е важно след инцидент да се абстрахирате от коментари и снимки в социалните мрежи. Понякога дори една снимка от ваканция може да повлияе на вашия случай. Пример. Имахме клиент, където ваканция, която е била планирана 6 месеца преди това, беше качена една снимка и застрахователната компания го използваше срещу нашия клиент. Инцидента е било 9 месеца преди това. Клиента искал да отиде със семейството, просто защото това е планирана ваканция. И разбира се, клиента много честно каза, на снимката това е спомен за мен. Аз не искам да съм намусен или нацупен. Разбира се, че ще се усмихна. Това не значи, че не съм в болка. Но имайте предвид, че е много трудно да докажеш това. И застрахователната компания ще се възползва с удоволствие да покаже, че ето 6 месеца след инцидента вие твърдите едно, а действително изглеждате прекрасно.